Здравейте хора в новия ми канал Shadow Frame. И аз съм Shadow Frame. По канала сигурно сте бъдат разбрали. Днес ще играем на Майнкрафт както всеки ден. И ако се питате защо не играя на други игри, или пък примерно GTA 5, защото това, на което снимам, явно, е телефон. И затова ми е по-трудно да правя такива неща. И аз добре за какво говоря, защото съм умен. Добре, сега нека да продължаваме клипа. Между другото, това ми е къщата. Истинската къща, в която сега снимам. Ето тук съм седнал сега. Не, ето там съм седнал. Ето тук съм седнал да снимам. Буквално съм застанал така. С телефона. Добре, седно. Това обаче да се беше странно. Това ми е терасата. Да, много истинска, знам. Направо на нищо не прилича. И това е къщата. Моята къща. Тук на втория етаж това ни е за храна. Запаси, това ни е килер. Горната баня, която не е довършена, и там ни е прозореца. Това е бившата стая на нашата, и тук им бяха леглата. Туф. Това им е гардероба, сега съм я казвал ин. Овца. Добре, седно. Това им е терасата, обаче вече довършена, понеже истинската тераса няма огради и никой не излиза там. Така. Това е сегашната стая на нашата и бившата стая на сестра ми. Тук спят те. Добре. Тук им слагам чорапите. Слагам чорапите, за да им миришат. Добре, това малко. Добре, тук слагам един патрон. Стиган за торч. Добре, това е вече моята стая. Бюрото ми, на което обичайно снимам. Това е часовника ми. Това ми е библиотеката. Отгоре гардеробчето. Като слагаме и той, което не ми трябва. Защо ли аз не знам. Но го махаме тая книга, която би трябвало да е пълно с книги там. Това си едно са игри, това са ми нещата, това са ми другите неща, това са ми третите неща, даже не съм стигнал там. Но все едно. Това ми е леглото. Не мога да се... Добре, ще го махнем. Добре, хубаво. Това ми е къщата. Обаче не ви показах банята, което е малко тъбо, но нищо. Това е моята стая, това е стаята на сестра ми, това е седолните етажи, това е седолните етажи. Добре, много съм умен. Казах нещо нечувано до сега, което даже не беше правил. Вау! Опа! Ето и той. Така. Тъв. Готово. Това е стаята на Вичо ми, между другото. Там има гардероб. Това е хола, както ви показах. Тук компютъра, там е телевизора. Тук видях, ето го там. Това е печка. Не, това е... Сериозно, сложил съм диспенсър. Не. Дропър, не. Какво беше? Добре, сега е. Обърках си главата. Добре. Малко езика ми днеска е щупен. Откъде пък го измислих, той не знам. Добре. Да влезем тук. Да вземем първо меч, за да не чупим нищо. Понеже ако знаете в тази версия, когато сте с меч, когато задържите, както аз сега правя, не може да чупите нищо. Това не е банята, между другото, което на нещо не прилича. Добре, сета е. Това не е гърнето. Това не е мивката. Това е изкота. Да. Добре. Това е стаята на Вичо ми, както вече казах.
Тук му е леглото, тук му са дрехите. Да. И сега слагаме тия редстоун. Добре. Махаме той, махаме той, махаме той, махаме той, махаме още кое да махнем, хора. Кой да махнем? Чакай, той трябва да го сложа и там. Там и ето там. Готово. Така, ням. Кой да прави сега? Така, тук е също като в моята стая. И ако се чудите как това се отваря, като има блокче върху него, това не е цяло блокче. Това е стълба, сложена... Чакай да ви покажа. Ето така. Не. Обратно трябваше. Хубаво. Сега. Слагам ето така. И ето така. И че съответно може да се отварят с тази стълба. Но това не е важно сега. Сега е важно да се набядваме. Това е хладилник, ако някой не знае как да се направи. Това е дропър. Когато го натиснеш, то ти отваря стола. Което малко странно. И че хвърля пиле. Съм сложил явно. Сега да го хвърлим на масата и пиле, да го умрем. Яко пиле. Добре. Взимаме си го, слагаме го в нищото, дето даже май е щупено. Добре. Смятайте се някой да съм на ръга на тия стрели. Ужас. Отваря хладилника една стрела и излиза оттам. Сякаш е човешко същество. Добре. Стига сме се легавили. Сега трябва да довършим този поклив. Паяк. Колко правиш ти тук, бе, паяк? Паяк грозен. Сега умри. Умри, бе. Така, умри. Така, сега злимаме. Езика ми е щупен. Добре. Започваме да се правим покрива. Да го измисля обаче как да го направя. Току-що съм сложил той. Добре, както и да е. Май го измислих. Измъдрих го. Чакай, че така не ми е удобно нещо. Така, готово. Така. Така е много по-добре. Така, опа. Така, ужас. Той на нищо вече не прилича. Добре. Опа, чакай. Тук отзаде имаме колипка на нашото кученце. Да, точно така. Имаме си кученце, което е много тъпо, ама нищо. Куче. Да, кучичка колиба с прасе. Невероятно, хора. Измислихме и новата мода. В кучичката колибка да има прасе. Което е много странно. Добре, сега спазваме си кучка. Не бе, чувам се. Добре. Спазваме си кученце и го храним с кокалаченце. И той кученце ще има покривче. Иди. Имаме си покрив на кученце. Готово. Кучешко нищо. Добре, кучешко нищо. Добре, да видим сега. Го спахваме вътре. Това трябва да ми стане. Ето стана ми приятел. Седни. Седни, бе. И си влизай в къщичката, защото ако завали, след за тебе. Така, да си довършим нашия покрив, защото като казах за кучето, се сетих да му направя колипка чак тогава. И така, махаме той, слагаме той. Така. Сигурно ще ме питате, което съм сигурен, защо съм толкова добро качество на клиповете. Всъщност аз имам на аз виждам съвсем нормално света, но
Вие не го виждате така, понеже не знам как да обработвам. И ще ви прозвучи малко странно, но е така. Едно дърво ме спря. Добре, но ще ви прозвучи странно, но е така. Понеже аз имам клипове в YouTube. Не мога да се нарека ютубър. Но имам клипове в YouTube, които са клипове на YouTube, които няма смисъл. Но така. Но така. Добре. Да довършим това. Имам клипове в YouTube, но нямам нито един абонат, понеже вие не сте абонирате. Което ме разсърдва. Да, даже няма такава дума. И това ще е за днес май. Ще довършим. Не, всъщност ще довършим тази част и ще се върна, когато съм готов с всички части на покрива. Когато съм готов с покрива. Буквално. Така че до някога си. Бъгна ми. До... До следващия път и абонирайте се. Сложете лайк. И така. Чао!